Днес е ден различен. Ден, в който не звънят фанфари за войни, а камбаните на паметта звънят за духа. Ден на народните будители, на онези, които ни събудиха не от сън, а от невежество. Преди векове, когато мракът бе покрил земята ни, когато огънят на българската реч тлееше едва, тогава се появиха те, светилата на народа, Паисий, монахът, който ни прошепна: „О, неразумни юрде!“ Софроний, който запази пламъка на словото, Ботев, поетът, който направи от стиховете си оръжие, Левски, човекът, който мечтае се за чиста и свята република. Но будителите не са само в миналото, те са и днес. В очите на учителят, който със търпение показва пътя към знанието. В книгата, която ни кара да мислим, в човека, който вярва, че е с добро и истина и със смелост може да промени светът. Будителите са онези, които не се примиряват, които се борят с тъмнината. Не с меч, а със слово, защото думите имат сила да създават бъдеще. И днес, когато светът отново се лута в сенки от безразличие и забрава, нека си спомним за тях. Нека си спомним, че будителят живее в всеки, който не спира да пита, да мисли, да мечтае. Здравейте, аз съм Велислава и днес искам да поговорим с съвременните будители. Когато чуем думата будител, често си мислим за героите от миналото – Левски, Ботев, Паисий. Но и днес си има хора, които ни вдъхновяват, помагат на другите и пазят доброто живо. Какво означава за вас думата будител? Този, който буди народа. Тези, които са учители, писатели, художници и още много други. Познавате ли някого, когото бихте нарекли съвременен будител? На този въпрос мога да отговоря с един обобщен отговор. За мен всеки учител, всеки един педагог, който работи с ученици, с материал, който преподава, дава от знанията си, преподава, е един съвременен будител. Съвременен будител не е само един човек, а всеки, който работи с енергия и възторженост с децата. Здравейте, деца! Знаете ли кой празник честваме на 1 май? Да, Деня на народните будители. А ще ми кажете ли кой народни будители познавате? Константин Величко, Васил Левски, Христо Ботев, Иван Вазов. Ганя Княгиня, Георги Раковски и Кирил Металов. Кои според теб са съвременните будители днес? Съвременните будители днес са учителите, Васил Левски, Христо Ботев и всички, които са помагали с нещо на България и образованието. Здравейте, господин Колев. Искам да ви задам няколко въпроса. Какво означава за вас думата будител? Будител за мен винаги е била една възвишена дума. Дума, която означава нещо много велико. Човек, който понякога не го забелязваме. Обаче той със своите действия, със своя дух, със своята същност увлича след себе си хората, върши велики дела, които не винаги се виждат. И чак като мине време, казваме: ах, какво свършил този човек. И знаете ли, ако погледнете тези портрети, които са на втория етаж на нашата сграда, там са портрети на нашите народни будители. И ако се помислим тези хора какво са направили, защо ги наричаме и тях будители, и можем много да разсъждаваме по тази тема. Познавате ли някого, когото бихте нарекли съвременен будител? Не знам. Някога нашият режисьор на театралната школа Христо Церовски го приличихме на такъв, на народен будител, буквално, защото той се умяваше да вдъхнови нашите деца и ученици, които в учебните предмети бяха така, не винаги се отнасяха с нужното внимание, при него в театралната школа бяха съвършено други и не напразно в втория ред, там пак в реда на народните будители е неговият портрет. Може би той е, не знам, трудно е да се каже. Аз затова казах, че не винаги може да се
посочва в днешно време човек, който да го наречем будител. Може ли всеки от нас да бъде будител по своя начин? Може, разбира се. Всеки един може да бъде будител, стига да повярва в себе си, в своите сили, в своите възможности и в умението си да отстоява това, което мисли, това, което вярва. Не е необходимо да правим велики неща. Може да направим нещо много малко, да помогнем на човек в беда, да направим нещо хубаво в нашия клас, в училище. И тогава, когато повярваме в себе си, че ние можем да направим нещо на пръв поглед малко, то да бъде много велико и значително, ще повярвам, че всеки един от нас може да бъде будител. Искам да ви попитам няколко въпроса. Какво означава за вас думата будител? Будител е такъв човек, който може да те предразположи да правиш нещо добро, да те накара да цениш нещо, което да изкара от тебе нещо хубаво. Това е за мен будител. Може ли всеки от нас да бъде будител по свой начин? Може, разбира се. Може спрямо всяко едно от децата да бъде будител. Да помогнеш в даден момент на някой твой приятел или съученик, или от друг клас, пак е будител. Да помогнеш на целия клас да се сплоти, пак е будител. Разбирате ли? Здравейте! Какво за вас са будителите? Будителите това са българи, които са културни дейци, които поддържат азбуката. О, неразумни юроде! Поради що се срамиш да се наречеш българин? Или не са имали българи царство и господарство? Ти, българино, не преощай се. Знай свой род и език. От целия славянски род най-славни са били българите. Така от целия славянски род били най-силни и най-почитани и първите славянски светци и просияли от българския род и език, както и за това подред написах в тая история. Отец Паисий, 1762. Днес си спомняме за онези, които ни показаха пътя. А утре ние ще бъдем тези, които ще осветяват пътя на другите.